Мария Делчева спечели златен медал в отборния турнир за смесени състави по бадминтон на младежките олимпийски игри, които се проведоха през октомври в Буенос Айрес. Ето какво разказа пред нашата камера лъчезарната и талантлива бадминтонистка. Честито! Това е изключителен успех. Колко тежи този медал? Благодаря. Медалът е доста тежък наистина, защото все пак от Олимпиада. Това е най-големият ми медал, който имам в момента. И все пак тежи доста, защото има много отговорности с него. Колко трудно беше да го спечелиш? Изключително беше трудно. Това е, но беше една моя мечта. Много се радвам. Все пак е първото злато за България в нашия спорт. И се чувствам много щастлива за това. Кой беше най-трудният матч? Доста трудни бяха и полуфинала и финала, тъй като отборът ни не беше много силен. Ние не сме едни от най-добрите състезатели на индивидуалното, но успяхме да се съберем като отбор, да покажем отборен дух и да се подкрепим и да спечелим златото. Кога осъзна какво си постигнала всъщност? В началото не осъзнавах, до последно се страхувах, но в последния момент, когато спечелихме последния финалния матч, се чувствах просто невероятно. Не можах да повярвам, близо 2-3 дена не можах да осмисля това, което съм направила. Преди казваше, че младежките олимпийски игри са твоята цел. Сега, коя е следващата стъпка? Сега тази цел е постигната, затова гледаме вече към Олимпиада за мъже и жени, тъй като винаги целите се стремим към по-големи и по-големи цели и много се надявам да се класирам. Кога приключва сезона при вас в бадминтона? В момента в каква фаза сте от сезона? В момента имам още няколко състезания, но вече това ми беше последното състезание за юноши. От сега влизам в мъже и жени, в състезания за мъже и жени и е доста по-трудно, тъй като конкуренцията е по-голяма. Надявам се на добри успехи и да мога да завоювам и още медали в следващите състезания. Освен конкуренцията, каква друга основната разлика, когато преминаваш към жените? Има ли разлика в играта, може би да е по-силова в състезателките? Кое отличава юношеския от женския бадминтон? При юношите самото ниво е по-ниско, тъй като ние нямаме толкова много опит. Все пак, като играеш 20 години примерно, имаш много повече опит, много повече рутина. Но за юношите е доста важно и първите няколко години са доста трудни, за да може да, докато стигнем на нивото на жените. Но пък, когато влизаш по този начин, ти знаеш, че нямаш какво да губиш. Няма някакъв сериозен залог, знаеш, че само можеш да печелиш и да се развиваш и не ти тежи напрежението от това, че ще играеш при жените, предполагам. Да, точно така е. Примерно, когато играя с хора, които са по-малки от мене, напрежението е много по-голямо. Когато влезна с някои от жените, въобще не ми пука, така да се каже, играя на 100% без никакво напрежение. Големите сили в бадминтона са азиатските страни и там конкуренцията е изключителна. Какво обаче да тренираш в България? Ние имаме добри състезателки в бадминтона, но имаш ли спаринг партньори? Как се работи тук? Доста е трудно, понеже аз тренирам само единствено с брат си. Спаринги няма, дори преди Олимпиадата едва намерих спаринги. Даже заминах за Индонезия, за мога да се подготвя. Наистина е много трудно, защото не са отпуснати толкова средства за спорта в България. Това е най-големият ни проблем. И въпреки това успяваме да направим класирания и да прославим името ни. Спомниш ли си първият ти спомен? Можеш ли да се сетиш кога беше, когато играеше бадминтон? На колко годинки си била? Как стана? Как започна? Започнах, когато бях първи клас на 7 години. Беше ми много интересно, понеже майка ми беше треньорка по тенис и залът София, която беше точно до кортовете на Академик. Там за първи път видях какво е бадминтон. Много ми беше интересно и реших да пробвам. Започнах да имам добри класирания и осъзнах, че това е спорта за мен действителност. А защо не тенис? Какво не ти хареса в тениса и не продължи по пътя на майка ти, реши да е бадминтон? Като цяло идеята майка ми да ми бъде треньор не ми харесваше много, но в последствие се оказа, че точно това се случи, понеже първите няколко години тя занимаваше основно с мене. След това вече намерих други треньори и се доразвивах, но основата като цяло почнах, тя ми отделяше много време, тъй като тениса и бадминтона са близки. Казваш, че с брат ти играеш, той състезател ли е? Брат ми започна по същото време като мен, изчака малко и хареса му много и започна. И ако не е той, до момента нямаше да имам тези класирания, защото той е занимавал от 4 години вече изцяло всеки ден с мене.
Иначе той имаше доста големи класирани. Има четвъртфинал на европейско за юноши, което е доста добро класиране за мъжете ни. Много често, когато някой чуе бадминтон, казва, Федерпал. Срещала ли си с такова отношение? Как са твоите връстници, съучениците ти, как реагират, когато разберат? Случва ли се, примерно, да покажеш на някой, да му кажеш, ела, тук сега ще покажа, че това не е толкова елементарно и да го биеш на корта, примерно, да стане разноглед от бързите перца? Точно това се случи, даже и в момента на летището, понеже другите спортисти, от които участваха на младежките олимпийски игри, смятаха, че това е много лесен спорт, това е федербал, лесно е. И аз реших просто да им покажа малко на летището, особено с едното момче, което е щангиста. Реших да поиграем малко и след като го усилих 2-3 пъти, осъзна, че това не е много лесен спорт и реши да поизбяга. Ти успоредно с тренировките учиш. Какво учиш? Къде учиш? Разкажи ни повече. Уча в Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия. В момента съм 12 клас, специално с ландшафтна архитектура. Доста е трудно да съчетавам двете неща, но се опитвам да гоня висок успех в училище и високи резултати в спорта. Ако не е директорката, ако не са учителите, които ми преподават и ми влизат в положение, никога не бих имала тези успехи. Искам изключително много да им благодаря. 12-ти клас, като завършиш, мислила ли си какво ще правиш? Мислила съм. Мисля да стана учител. Искам да се занимавам с начална и предучилищна педагогика или с педагогика с химия, защото за мен е много важно да имаме добра основа в училище и защото училището гради изцяло човека като характер и като личност. Каква сега е целта ти за като тези турнири, които минат при мъжете и жените? След това имаш ли почивка? Каква е програмата? Да ни ориентираш? Надявам се да имам малко почивка покрай матурите, за да мога да получа и след това да продължавам пак с нови състезания и да мога да съчетавам и двете неща, както го правя до сега. Говорила си за Петя Неделчева, колко ти помага сега като е майка. Липсва ли ти тази помощ? Като цяло, виждаме се, много се радвам на детенцето и много е сладък и се надявам на запред и той да стане добър спортист като майка си. Много ти благодаря за този разговор. Благодаря на вас.